Български исторически паметници, европейски архитектурни забележителности, български обичаи и български носи. Всичко това ще откриете в колекцията от книжки на очи и от цвети. Това са издания, които ще запознаят всички младшогани с българската и световна култура и история посредством забавление. Защото тук всяка забележителност, освен съпътствана от много информация, е представена и чрез шаблон за оцветяване. Като в книжката Български исторически паметници, децата ще могат да научат за Рилския манастир, архитектурно-исторически резерват Старинен Пловдив, манастир Преображение Господне или архитектурно-историческия резерват Жеравна. В книжката Европейски архитектурни забележителности ще посетят Чатоди Шион в Швейцария, Каса Батио в Испания или Колизеума в Рим. В български обичаи ще открият кои са най-важните народни празници и обичаи чрез кратки текстове и модели за оцветяване с пъстри образи, преминавайки през мартениците и боренето с яйца, донестинарските танци и коледарските благословии. А в придружената със стикери книжка български носии ще се пренесат в пъстрото минало на древния ни народ, запознавайки се с характерните за всяка фолклорна област багри и съчетания. Научи от свети са поредица от книжки, съчетаващи творчески предизвикателства и любопитни факти, които ще накарат децата да възприемат новите познания неусетно, докато светяват и се забавляват от дома.